Здравейте хора, аз съм Pro Gaming BG. Преди да започнем клипа на FIFA 15, ще кажа, че без да искам сложих Ивайло 13. Без да искам сложих Ивайло 13 на канала си. Много ви се моля, това не го зачитайте, без да искам го направих. Всъщност братовчет ми, братовчет ми го написа. Защото Ивайло ми е името и написа 13, датата, която съм роден, не знам защо, но братовчет ми го написа, който е на 6 години. Да, който е на 6 години. Знам за кой, ама после става нещо и не можех да го оправям. Затова не го зачитайте като нещо. Затова още като започвам клиповете, ще казвам: здравейте хора, аз съм Pro Gaming BG и там нататък. И да започвам и да продължавам с клипа. Последния път играхме 2 мача за дивизия. Ние сме в първа и събрахме 4 точки. И сега ще продължим. Продължаваме напред. Нашият отбор си е такъв. Отбора не е същия. На Семпора тя са на Семпора, ще ги пръсна. Опа. Хора, ще се върнем като свърши този матч. За който той им остави. Хора, ще гледам. Тук без да искам пуснах на Quick Match да играе само моя грешка и може да се чуват някакви звукове. Така е, само нубърите го правят, ама аз шегувам съм, не само нубърите, шегувам се, това нубърите изобщо не го правят. Нубърите са си нубъри. Те протата, когато много мразят да губят като мене, правят това. Иначе на Семпоро това го направих без да искам, аз ще ги пръсна. Иначе ще ги пръсна. Ама аз като съм мърсял и я пропусна. И тук времето по-бързо се върши. Стърлинг, Санчес, стана ми лошо, кот сега съм навънка и се върта. Става лошо. Тук мина една кола, затова спрях клипа на пауза. Те с приятелчета нещо се развикаха. Казах по-тихо, затова спрях клипа. Пуснах клипа точно на гола. Варила. Джейн Варди. Алекс Санчес, дали ще... Да, това е гол на Алекс Санчес. Гаделвай. Всъщност аз в момента си играя с котката ми. И гледам матч. Опа, ще ме захапиш. Опа. Разруши хубаво.
нямам батерия. Или пък може да е, не знам, само един матч. Не, два, айде два. Ще гледам да им стигне батерията. Опа, котката ма оплю. Пак. Какъв е този цигани? 2 минути остават до матча, 1 минута. Дали матчът ще свърши ли? Иремире си 90 и край на този матч. Да, виждаме гейм паузет. Играта е спряна, ама тя направо свърши. Сега ви обещавам, че ще играя плей матч. И да бъдат нагоре от клас, пак ще играя на плей матч. Много ти искат контракт. Футболистите ти искат контракт, е лошо. Само да им погледна контрактите набързо, окей. Ще издържат още един матч. На професионал играем. И пак казвам със същия отбор. Надявам се да спечелим. Надявам се да спечелим. Малко бавно ме зарежда. Започваме. Антони Марсиал ще се връща назад към... Той подава към Викреми. Викреми към Алекси Санчес. Санчес. Той търси Ди Мария, но не успя да го намери. Атака Боранко ще му отнема топката. Сега Анхел Ди Мария какво ще направи? Може да се чуват някакви гласове това от приятелите ми. Това се развикаха и това е. Тогава е доста смешен гол на нашия капитан на отбора Анхел Ди Мария. И този път няма викам, като сега се стъмва. Всички, които са се абонирали за Арсели БГ, абонирайте се и за мен, за код. Така. За код ние сме братовчеди. Каза, фанахме се на бас, кой се дава, кой му спуска канал в описанието. Аз загубих, ама и аз ще пусна неговия. От после аз го измамих. Много добре мама. Сега Джейми Варди какво ще направи? Търси Марсиал, не успя да го намери. Емирес, той връща. Опа, моя грешка. Което? Кошелни, Анхел Ди Мария. Той към Джейми Варди. Не отнема топката, той чака Викреми. Мисля, че Викреми не чак толкова добре Викреми да стои на място на Джак Уилшър. Не знам. По-скоро ще сменя. Шут, да. Преди да излезе топката, ще го... Да, ще пусна Джак Уилшър. Колко батерия имам? Да, това ще бъде последния матч. Центриране на Анхел Ди Мария поради не знам аз каква причина. Пак корнер! Имаш корнера, ама окей, то сега е истинския корнер. Джейми Варди как щеш да успее да отбележи. О, не. Кощелни. Хектор Белерин. Той това да отнеме топката. Джак Уилшър. Анхел Ди Мария. Ремирес. Джейми Варди. Какво ще направи? Да, той отнема топката. Добре. Джак Уилшър, който му дава много хубаво към Марсиал и Марсиал пропуска. Да, резултатът е 1-0.
гол на Марсиал. Ранко Щелни не успя напълно да отнеме топката. Тук има авантаж в момента. И това е аут. Но и топката да бе стигнала... тук ще има наистина нарушение. Жълт картон за Ранко Щелни. Да, това е гадно. Но топката излезе в аут. Така че им си има аут. Това и аз е смахнат. Такъв е футбол. Не казвам, че футбол е смахнат. Казвам, че просто това нещо е смахнато. Това правило е смахнато. Защо ми лъжат картон? Трябва има и фал. Ама то трябваше да се разиграе, ама то каре. Джейми Варди! Дали ще успее да се разпише в този матч? Да! Той го прави! Джейми Варди се разписва, за да удвои аванса на моя отбор. Да правя смяна. Джи влизане. Някакъв Джи. Мисля, аз да направя някаква смяна. Защитата. Не. Мисля да мана Санчес да пусна Волкът. Вилшер. Варди. Ди Мария. Корнер и сега ще си извърша смените. Да. Смяната. Опа, 5%. Бързо мача да свършва. Алекс Санчес влиза, че Уолкът влиза. 64-та минута. Джейми Варди! Не успял това да се разпише в мача. И бързо мача трябва да свършва. Хектор Белерин. Ще удари ли топалка? Но не. Това е засада. Защото той изцепи Ранко Щелни. Това е доста тъпо. Джак Уилшър! Да, това е грешка, Джак Уилшър. Има още един защитник, който му отнема топката. Но никой не спира Ремирес да се разпише. Да, това е гол! Моя грешка. Това е Стърлинг. Стърлинг успява да се разпише в този матч. Джейми Варди. Играчите в червено нещо почват доста да правят и то доста големи. Да правят доста големи грешки. Остат още 10 минути. Дали матчът ще свърши. Звукът съм го махнал, за код има дразни и отдавна се чудех дали може да го махна. Мислех, че не може, ама сега открих, че може. И от началното меню разбрах, че може. След 5 минути. Да, имам 3%. Ще стигнат. Така че... не! Добре. Първият матч го гледахте, но той беше доста кратък. И това е край на матчът. И това е от мен, хора. Надявам се, ви хареса. Дайте палец нагоре, абонирайте се, пишете долу в коментарите. И